шуменът, тосенец. Бог да ги благослови. И нас да благослови Бог. Амин. Най-вече тебе. Започнахме да говорим за праведност. Говорихме за вменената праведност, подарената праведност или предписаната от Христовата сметка праведност за нас. И въпреки това, много искам да отново така да върна вниманието за някои понятия. Да погледнем едно слово отново, много впечатляващо и много вдъхновяващо. Второ Петрово, първата глава, от 2 до 7 стих. Може да не го прочетем цялото, но да видим първите няколко стиха. Благодат и мир да ви се умножи. Повечето от нас, даже всички, сме наясни с умножението. Умножението не е като събирането. Има и по-сериозни математически модели, като прогресии, ако говорим сега за логаритмична прогресия или говоря за факториели, там нещата се умножават по съвсем друг начин. Искам да обърнете внимание на следното нещо отново. Ще спра вниманието ми на няколко неща, свързани с умножение, прибавяне и с изработване. Благодат и мир да ви се умножи чрез познаването на Бога. Това, което не се набляга много в църквите, а трябва да се наблегне много, може би най-много, това е човек лично да познава Бога. Когато ние вече се запознахме, давай нататък. Брати и сестри, аз не ви карам да завършите някаква академия, да защитите докторатура, аспирантура, дисертации, дипломни работи. Не ви карам да завършите пристан или нещо друго. Ние говорим за Бога, който няма начало и край, чиято мъдрост е безгранична. Ние говорим за някой, който не може да бъде опознат просто така. Сядаш, молиш се и запознахме се, познавам те вече, ти знам характера, знам какво мисли за мене, знам аз какво мисля за тебе. Не. Бог е отвъд всичко. Амин? Той е отвъд всичко. Бог е заповядал да го търсим всеки ден. Той не го е препоръчал. Търси Господа всеки ден. Познавай го. Как разбираш, че някой познава Бога много? По благодата и мира в живота му. Как разбирам, че една благодат е божествена, Христова, когато има мир? В благодат, в която аз не виждам мира, това не е благодат. Това е нещо друго. Човешка сила или някоя друга, но не е Божията благодат. Днеска се взимах една бутилчица с помпичка от тези шишенца пластмасовите. И от едно голямо шише проливах това малкото. Трябваше ми фуния. Мира може да бъде точно като фуния. Той
Той успокоява силата на... А той сканализира течността. Някои са много разпиляни, дори да допуснем, че благодатът ми от Бога. Те са много разпиляни в силата си. Затова казвам мир. Благодат и мир да ви се умножи. Защото мирът означава и посока. Добре. Исус казва, че ни дава мир. Особено, каза го много пъти преди да се възнесе. Особено след възкресението си. На 5 май ще празнуваме Велик ден. Много пъти каза. Добре, даването на мир от Бога не е ли благодат? Благодат е. На други места казва благодат, милост и мир. Като поздрав. Милостта не е ли благодат? Защо Бог държи, когато говори за благодат, да каже и милост или и мир? Защо толкова много държи? Сякаш отделя тези две понятия, не че ги отделя, но иска да обърне повече внимание на тези две понятия, освен на благодата, да обърне внимание на милостта и на мира. Защо? Защото милостта и мира, насочени към някой, изразяват Божията любов. Да покажеш милост, означава да покажеш любов. Да говориш с мир, да благославяш с мир, означава да служиш с любов. За мен в милостта има много любов. И може би най-яркият израз на Божията любов се намира в милостта на Бога. И всъщност, ако човек твърди, че познава добре Бога, ако аз казвам, че познавам добре Господа, означава, че благодатта и мира ще се умножават в живота ми и аз ще хора от сила в сила, от благодат на благодат. Означава, че аз ще бъда непрекъснато в помазанието на Бога. Това означава. Защото в крайна сметка Божието царство не е думи, то е сила. А благодатта се характеризира с много сила. И други неща, и качества, и плод, и всичко. Всяко благоволение, всяко добро даване от Бога, всяко благоволение от Бога е благодат. Но в тази благодат има много сила. И много любов. Понеже благодат и мир да ви се умножи чрез, не чрез нещо друго, чрез познаването на Бога и на Исуса. Значи, трите лица на Троицата, Бог иска да разкрие техните лица. От една страна, Бог иска да разкрие себе, Отец иска да разкрие себе си, да разкрие Исуса. И на други места ще видим, Бог иска да разкрие Святия. Ще кажа, чакай ли сега, не може ли Бог да си го гледам винаги събран в едно и да си го познавам? Ние се нуждаем откровение за всяка една част от триединния Бог. Ще кажа защо? Защото ние не можем да получим пълна представа за самия Бог, ако не видим това, което има във всяко едно лице, като роля, като място, като действие. Ние не можем да имаме събирателен образ за Бога, ако нямаме за всяко едно от лицата, като действие, като функция, като качество, като характер. Като място в Троицата. Бог иска да ни ги разкрие тези, за да можем децата си, за да можем всичко това събрано и да кажем, ето това е Бог. Ето това е Бог. Ти като искаш да опознаеш някой, че само характера не му опознаваш. Ти го опознаеш във всичко. Ти го познаваш в живота, ти го познаваш дори в нещата, които обича да еде. Значи говорим вече за тялото и такива неща. Ти го познаваш в силата, когато говори за духа му, в решението на волята му. Ти го познаваш в Бог, нали, ако търсиш и се интересуваш от човека, че Бог ще ти го разкрие във всички аспекти. И когато събереш този образ ти на духа, душата и тялото,
ти добиеш представа за самия човек. И това, дето някой ви разправя, нали, фиксират само душата и казват, абе, човек да е. Така обаче човек не е само. Човек е тук, душа е тяло. Бог. Този събирателен образ е много важен. Да продължим нататък. Следващия стих. Е това понеже, виждате ли го? Това, което си говорим с някой от вас. Понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко. Т.е. семето на живота и благочестието е посято в нас. Как? Чрез Святия Дух. Той е посято. Но за да бъде посято в едни хубави хора като нас, и за да стигне това семе до нас, е ни била необходима божествената сила. Защо е била необходима сила? Не само защото ние в миналото сме били много чужди и странни на Бога, кървовратни, кървосърдечни, криви, грешни и всякакви, а защото всичко това, което изредих, кървовратно, грешен, тете, всичко това е тъмнина. Тази тъмнина е трябвало да бъде разрушена на кръста. И била необходима сила, за да бъде разрушена тъмнината. И тази сила е била освободена, която Исус е възкръснал от мъртвите. И тази сила е станала достъпна, когато ние сме приели Духа на Бога. Духа е инжекцията, която е насъдила семето. Това нещо е проникнало оттатък. Отвъд тъмнината в живота ни. Разрушила е всяка тъмнина и се е посяла в живота ни. Нужна е била сила. Защо говорим често за израстване? Надява се да стигнем до изработената правилност. Аз съм бил военно училище. Цялото нещо е било подчинено да бъда готов да водя военни действия. Всичко е било подчинено на това. Да бъда успешен в една война, да бъда добър войник, за да бъда успешен в ако се наложи. Аз не съм, ти не ставаш християнин, просто за да Бог да погали душата ти, да се успокоиш, да решиш някои други семейни въпроси, да си намериш жена или нещо друго. Много повече. Ти си тук от страната на Бога. Ти си представител на Бога. И трябва да отразяваш Божието царство. Но няма как да го отразим, ако не можем да воюваме за това царство. Значи, вижте, моята мисъл е следната, че голяма част от християните и изобщо не виждат себе си като част от армията на Бога. Те виждат себе си като народ, като семейство, като Божието племя, ако щете, ако искате Божието семейство, но трябва да се виждат и като армия. Трябва да се виждаме като Божии земеделци, трябва да се виждаме като Божии войници. Всички тези аспекти, изброени в Библията, ни трябва да вникнем в това, да го разбираме. Бяхме се събрали на едно молитва на пастирите. Дойде един човек, който води националното молитва на движение България. И той казва сега, постави няколко молитвени цели, за които да са моля. И ми не искам да кажа нещо лошо, ама освен в мен и другите бяха обчудени как трябва да се представя тези цели, как трябва да се помоля. И съм много да обяснявам, зато и ще ходатайстваме, зато и ще бъдаме. Зато и че бъдаме, понеже се за човека как става. Аз се молих с молитвата за духовно бъдване.
Повечето си мислят, че молитвата е духодатайство, само ние само. Има молитва, в която има духовно даване. Има толкова видови молитви, че застъпническа, пророческа, молитва на воеване, молитва на съгласие, молитва за това, молитва. Има много молитви. Молитви за благословение, молитви за покаяние, за отричане, за избиране на живота, отхвърляне на проклятие. Молитви, които са даже като прокламиране, като манифестиране, молитви декларативни, има декларации. Има толкова много аспекти, че ние не можем да сведем нашето християнство до Господи, аз не съм много добре управлена, добре, а и Бог иска да порасне във всичко. Да порасне във всичко, а Христос да порасне в молитвата. Защото, знаете ли, върни моля за втория стих. Ако човек търси Бога, това трябва да му се умножава. Благодата и мира трябва да се умножава. Ами благодата носи ли мъдростта на Бога? Носи ли ново разбиране? Носи ли откровение за истини? От Бога носи. Утвърждава ли ни? Той не само носи. И вижте, когато има откровение, може наистина да се чува много пъти. Но когато тя дойде отново, тя е като нова в живота ти. Макар че ти я знаеш, но сега вече става част от тебе. Част от живота ти, част от духа ти става. Част от сърцето ти става. Бог иска да вгражда истините. Не само знам, но Той иска да вгради всяка истина. И да ни утвърди в нея. Вижте, Бог гражда, но Бог и утвърждава. Така че, защо е необходимо утвърждаването? За да не бъдат изгубени. Всички, които не са утвърждени в Бога, се изгубват по пътя към Бога. Затова са молети, Господи, ние сами разкриваме истината, утвърждаваме във всичко, което си ми говорил. Ама за да се случи той, трябва и това. Благодата и мира да се умножават. Не да се събират, да се умножават. Ако днес е било 4, утре трябва да е 16. Пример. Е, кажи сега как да го направим 16. Просто да разберете, че когато търсиш Бога, не очаквай следващия ден, той да се разкрие със същата порция и същия дял. Очаквай умножено да бъде. Е, някой ще каже, чакай колко цял живот ти ще ги умножава, Бог, аз къде ще го събера всичкото. Невъзможното за човека е възможно за Бога. И в този стих, освен умножаване, малко по-надолу, може да мериш където пише прибавете вяра. Мога да проверя кой стих е. Това слово започва с умножение. Там някъде 6-7 стих, някъде 6 или 5. Който отвори сега, ще го намерим. То по самата тази причина положете всяко старание. Тук виждате ли нашата част? Пиши, благодати ми да се вложи в познаването. Ама аз трябва да реша да познавам Бога. Следващия стих казва, семето е засято. Обаче ако ти търсиш да познаеш Бога, благодатта и мира, ще се умножат, ще има Божие действие и той, което е посято, следствие на това, че има умножена благодат в живота ти, то ще почне да расте. И понеже има действие на Бога, не само първоначално при спасението, но има последващо, непрекъснато действие ти. Ти трябва да хванеш тази вълна и всеки ден, Даяна, всеки ден да се прибавя от силата на Бога върху семето. И това семе да расте. И ти, виждайки Божието действие, ти се стараеш
да си в крак с Бога, да си в крак с това движение, с това действие и ти се стараеш да не загубиш нищо от това, което Бог действа, да не както това слово, което казва, да не би на празно да сме приели Божията благодат, но да сме приели с смисъл и цел в живота си и с разбиране. И тук обаче имаме събиране. Прибави към вярата, обаче ти трябва да прибавиш. И как ще стане? Нещо, което ти е дадено от Бога, за да порасне, ти трябва да знаеш как да го прибавиш, да позволиш на тази сила да подейства, Божията сила, и да прибавиш към вярата си, добродетел. Тук вече трябва да събираш вяра, добродетел, знание. Събираш. Прибавен значи събирам. Умножавам означава умножение. Прибавен означава събирам. Ама за да събираш Божи неща в себе си, ти трябва всичко излишно да си извадя. Защото това всичкото, което Бог го дава за един изчистен живот. Той ни го дава. Ако има нещо друго, това добродетел, благоразумие, така до агапе любов, трябва да има място за него в живота ни. Ако има нещо друго, то трябва да има изваждане, прибавяне. Изваждане, прибавяне. През другото време благодата пък трябва да се умножава и да има постоянно действаща сила, която да ни помогне да извадим грешното и да прибавим правилното. И затова каза Библията, отрекохме се от тайни срамотни дела. Тоест, има изваждане, за да може да прибавим Божието. Кога салдото ти е положително? Ами когато е спряло да бъде отрицателно. Кога имаш повече? Когато от загуба си минал на печалба. Аз така го виждам. Добре. И пак припомням нещо друго важно. Закона виси върху две заповеди. Да обичаш Господа и ближния като себе си. Кралското изискване на закона е любов. Праведното, вижте, Божията благодат е назначена да ни води в праведност. И тази изработена праведност, в крайна сметка, е проява на любов. Твоето праведно дело е акт на любов от страна на Бога. Любовта е крайната цел на всичко. Започва с вяра и свършва с любов. Спомняте ли се предния път, кое е, аз вече така кръщавам малко, кое е скрития елемент на вярата? Припомням, надеждата. Вярата се изразява със сърце, но нейната база трябва това, за което вярваш, първо в ума ти трябва да е. Трябва да е като надежда. Не може да вярва със сърцето си, ако не се надяваш с ума си. Религия, която учи да изключваш ума си и да го караш на чувства, не е библейска. Хвалиш Бога с ума си, хвалиш го със сърцето си. Нагледах се на много духовни хора, които Бог ми каза така. Ама Бог не може да ти каже нещо, което е точно обратното Божието слово. Не, Бог ми каза. Но няма как да ти го е казал Бог. Бог никога няма да си противоречи в словото. Човек може да се противоречи. Както се казва, аз смятам, че Бог е истинен и всичко от човека е лъжа. Ако ти говориш от Бога, истината е в тебе. Ако Бог живее в тебе, истината е в тебе. Но ако нямаш Бога,
Ако човек няма Бог в сърцето си, в духа си, в живота си, той не може да говори истината. Няма откъде да я извади. Исус каза, аз съм път и истината в живота. Ако Исус живее в мене, ако той е направил беталище, заедна щетица, истината е в мене. Ако аз практикувам истината и говоря тази истината, аз все повече, по-малко ще бъда Диан, все повече ще бъда Христос. Тоест, Христос се изобразява в мен. Но аз от само себе си не мога да измисля истината. Няма ще кажа, ама той, което каза, е вярно. Ако съм го казал без Божия дух, не е вярно. Може да звучи като вярно, но плода му е лош. Значи не е истина. Всичко в този живот познавайте по плода му. Истини, всеки казва някакви истини, но те ни произвеждат вечен живот. Само истини, вдъхновени, инспирирани от Бога, бъдат освобождават живота. Защото един може да ти каже в името на Исус ти си изцелен и нищо да не стане. Но друг може да дори кажа в името на Исус ти си изцелен и да бъдеш изцелен. Къде е истината? Къде е живота? Чрез словото, което те е предигнал. Затова аз не казвам слава на Бога на всичко. Слава Бога казвам, слава на Бога само казвам, когато виждам плода му. Исус каза по плодовете ще ги познаем, а не по думите. Аз вярвам на Исус. И царя каза, аз съм дошъл само да за благото на България. Като го питаха, ама ти да ще се търсиш ли нещо от твоето? Как го казвам, което ти го кажа? И заведих я да е колко дела да се възстанови. Да се ги възстанови. Аз вярвам на плода, а не вярвам на друго. Така. Да поговорим малко за усвоената, за отменената праведност, преди не път говорихме. Авраам повярва Бога, когато той му каза да принесе Исаак в жертва. Знаете, контрапункта на невярващите, знаете ли за това какво е? И те имат контрапункт за това. Тоест, имат да кажат нещо на среща ти как. Абе ти не знаеш, че канаанските народи също са пренасяли децата си на тихите богове. Какво ново, нищо ново по слънцето, те са го правили. Ама едно е да се покориш на дявола, а друго е да се покориш на Бога. Ами че има хора, които дявола ги казва, хвърли са хвърли от Ерика, и си хора от човека са хвърли. Е, как ще свърши всичко това? Къде ще свърши този човек? Но всичко там къде ще свърши? На обрежда. Там, където термостата се е щупил. Или термодвойката, или каквото, или би металната пластинка, земена. Или термичното съпротивление, да не ги изреждам. Така. Важен човек да се покоя. Вижте голямото благословение. Бог да ти каже нещо и да не ти го каза два, три пъти, пет пъти, ама направи го, направи го, направи го. Кога едни деца ги определяте за послушни? Когато му кажеш веднъж, и то го направи. А кога са особено послушни? Когато го погледнеш веднъж, и той вече знае. Така, да поговорим малко за тази изработена праведност. Филипяни. Втората глава. 12 и 13 стих. Майка ми ще потвърди. Знаете ли, че допреди до 89-та, 90-та, 91-та, даже 92-та, че след това даже на много места това слово не е било обяснявано правилно в църквите. Малко бяха се объркали пасторите и казаха, е хубаво ли по благодат сме спасени чрез вяра, а сега пък трябва да изработаме спасението. Какво да правим сега? Да приемем благодата или да изработаме спасението? Не разбираха
Нямаше го това откровение. Не разбираха, че първата част по благодат се спасени касае духа на човека. Новорождението. А изработването на спасението е в душата. В духа настъпва мигновенно, момента, в който изповядаш вяра в Христос, а в душата всеки ден. Всеки ден. Трябва, нужно е да се изгражда Бог в тебе. Добре, четем. 12-13 стих. Затова, възлюблени мои. Мато вижте как се обръщат. Вижте хората в църква как се обръщат. Възлюблени мои. Християните не трябва да се притеснява да наричат другите възлюблени. Да изразяват любов. Не че казват, ама то само с думи не става. Но започва с думи. Любовта започва с думи. Ако е само думи, е фалшива. Но ако има думи и дела. Затова, възлюблени мои, както сте били винаги послушни, не само в мое присъствие, казва апостола, но сега много повече в мое отсъствие. Отварям сега скоба на нашия етаж, има едно семейство. Жената са развели, децата са много често сами, тя на работа и липсва. Майката като излезе и... Значи звука, който излиза от апартамента е стресиращ. Мислиш, че си в някоя индонезийска джунгла и на резервата се регнете или някъде. Ама викове, трябва да сам се чува как и ни врати. Викам се на къла, ако някой затваря така врати вкъщи, ще няма да остане мазилка, нищо няма да остане. Няма да остане здрава по тази защо. И дай. Да. Затова е интересно един ден, когато някой от нас няма да ни има, вие по-младите, дали ще продължите да растете и да пазите всичко, което ви е предадено, така че да продължите да предавате истината за Бога, да предавате благовестието, Божието Слово, да предавате завета на Христос, ще продължите след като някой от нас ще отиде. Изработвайте спасението си с... Ами мога ли да го изработвам без? Защо каза, продължи изработването, т.е. освещението си всеки ден, но с чувство на дълбока почет и вълнение, че ти позволяваш на Божия дух да работи в теб, че ти приемаш, че си гладен за Господа, за Неговото Слово, ти си жаден и ти приемаш повече и повече духовна храна, ти приемаш повече и повече духовни дарове и благословения и го правиш с невероятно вълнение, защото си назначен на служба при най-великия, най-големия, при вечния Творец и Създател. Всичко. Ние не сме служба при дидо. Е, както ме викаше един господин Диански. Ние не сте предиански. Вие сте назначени на служба при Бога. Всички аз съм назначен на служба при Бога. Ти си назначен, всички сме назначени. Имаше една книга много хубава на Терек Плюс. Назначение в Ефесим. Има ми назначение. Аз съм назначен от Бога в Разград. Исках да живея в Русе, Бог казва, ще живее в Разград. Ама майка, няма мама, няма татко. Няма. Тука. Не сме назначени от Бога.
Аз никога не съм искал тази служба. Никога. Изработвайте спасението си със страх и трепет. Провала в строежа, в изграждането е липсата на почет. Когато човек няма почет към Бога, той гради немърливо. Даже си прави големи почивки. Има един много свестен майстор, но и когато има много поръчки, може цяла седмица да го няма. Обаче, нали, той може да го позволи. И ние му го позволяваме. Ние му даваме зор. Но пред Бога няма как. Ние сме назначени. И трябва, ако почиташ Бога, да не спираш строежа, който Бог е започнал в живота ти. Не бива да застиваш някъде. Нали сте гледали английски филми, как имат ини машинки за паркиране? Да ни превърти брояча там. Някои са паркирани във времето и си мислят, че достатъчно знаят за Бога, достатъчно го познават. Тази вяра, която имате, е достатъчно, това е достатъчно, всичко е достатъчно. И продължавам. Изработвайте спасението със страх и трепет. Дано никой да не напусне това отношение на почет и на вълнение. Затова казах, какво ти да правиш, да знаеш, че Бог те гледа. Ти не го правиш заради началника си, не го правиш заради жена си, не го правиш заради мъжа си, не го правиш заради то си леване, ти го правиш заради Бог, защото той те наблюдава. Зато и Божите хора са абсолютни професионалисти в работата си. Защото знаят, ти може да са саме, насаме и дяло да ги изкушава. Али, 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 пропутай ги нестата, али, никой не те вижда. Да, ма Бог ме вижда. Даже ма вижда, ма чува, какво си мисля. А понеже го почитам, никой няма да го направи ни мърливо и небрежно. Защото Бог е този, който действа във вас. Добре ли? Бог, нали, действа във всички. Защо някои се оставят на това действие? Стараят се, търсят Бога. Наслаждават се на това действие и със радост позволяват на Божието семя да израсне. А други, защо не е така? Казва се, защото Бог е този, който действа във вас. Той действа първо, за да го поискаш, и второ, действието да ми дойде отвътре, да го пожелая, и второто, да постъпя правилно според Божията воля. Добре, защо тази последователност? Нали, това е последователност на технологичния процес. Защо при някой това го няма? Не желая. Защо някои християни избират пасивността? Не ми идват. Нали, Бог действа със сила да желая. Истината, че го спират. Ако претърсиш сърцето си и намериш желанията, които имаш от Бога, и установи сърцето си в тези желания, Божията сила ще те потикне към следващото действие. Последващото действие. Истината е, че сме заглушили желание на Бога в сърцето си. Това е истината. Идва ти желание за нещо от Бога, обаче неосветената част от тебе си прави тънката смечица и казва: абе, то ми идва желание да дам на този човек, ето и да благословя да направя това или да говоря на този човек. Ама аз сега ще загубя време, аз сега не знам да ще ми стигна пътя за друго, дето съм решил. Сега за той, за той. Абе, то с който ти слага желанието Бог, той няма, не знае ли? Добре,
Добре, Бог знае ли колко пари имаш? Знае бе. Ама са стотинките или само левовете? Даже че знае и бъдещите лихви. Даже лихвите знае. Сега знам, ще кажа, то сега лихви няма. Ами не, че няма и мама. Добре, ще трябва малко да го рисувам. Тук действа Божията сила. И тя се каже, е добре ли ти, що е пъхна Божията сила в канал? Защото това нещо тук, това тук е Божията воля за теб и за мен. В момента, в който ти отнесеш мислите си, сърцето си тук, ти ще усетиш Божията сила да действа. Защото тя действа винаги в посока Божията воля. Божията сила не ти е дадена да си беш байрака твоя. Било материален, меркантилен, на твоите амбиции, на твоите неща. Не, не. Той действа. Божията сила винаги действа в областта на Божията воля. Когато аз поставям мислите си, сърцето си, езика си, желанията си, интересите си, мечти си, всичко вътре в мен сложа, поиска Бог. Ще усетя Божията благодат на себе си. Когато си направя тънките сметки, аз излизам от това място. И си живея празния, суетен, безмислен, безцелен, егоистичен живот. Е, как да разбера Божията воля? Ако пастора не подари ми. Божията воля е това словото. Божията воля е всяко откровение, което Бог ще даде върху това слово. Или лично откровение на база на словото си за живота ти. Някои толкова много са затиснали желания на Бога, че трябва ми време да ги отровят, да видят. Абе, аз съм. Знаете ли, гледали сте, нали, гледали сте списъка на Шиндлер, този филм, по действителен случай. Е, помните ли края на, почти края на филма, когато той се тръгва с колата? Аз можех още първи так да спаси още животи. Всички се радваха, че са спасени от концлагерите. А той плачеше. Аз съм Боже. Защо ни го направих? Сърцето ти е Божията воля, Божията благодат, ще те изстреля в посока на Божията цел. Защото тук някъде нататък е Божията, следващата Божия цел за тебе. Докато стигне всички заедно крайната цел. Някой казва, че отида там или там, защото тая има съживление или не. Сигурно са прави, да. Но най-важното е, защото, вижте, ние сега имаше едно последно съжаление там в
Американски университет. Ама аз нямам виза за там. Не мога да отида. Искам да отида, да кажа. И аз искам да хваля Бога да преживея невероятно помазание, да преживея осезаемо Божия слава. Много добре. Но вижте за нас, тук в разход, Бог има място в духа, което ако отидем, ще преживеем същото. Много повече. Въпросът е да позволим на Бог да открим това желание, това място. Да пожелаеш да постъпиш според Божията воля и да отидеш на това място в духа. То не е място като адрес, като локация, като GPS координати. Това е място в духа, в което Бог ви желая всички като нас, като църква да заведе. И там небето ще е отворено. Но всички трябва да се съгласим и трябва да сме едно, да отидем на това място. Ще кажеш, пък къде е това място? Дай координати. Бог трябва да покаже това място. И още само малко му потърпите. Това съжаление, което беше. Забелязах нещо много интересно. Ние го коментирахме на молитвените. И това е факт. Това си е факт. Цялото съживление беше свързано с това хората да хвалят Бога и да се покланят много дълбоко на Бога. Особено поклонението. Защо е така? Защото това липсва в църквите. Няма го поклонението. Обикновено свършваме склонение, благодарности и до там. Благодарностите не знаеш. Благодарностите са влез в портите с благодарение. Портата минаваме с благодарност. Тук е благодарност. Влезте в дворовете му с хвала. Влизаме от двора. Абе то Божия дом не е само двор. Нужно е поклонение, за да влезеш на святото място. И дълбоко поклонение, за да влезеш на пресвятото място. Когато църквата се научи като църква, не само ти и аз във вътрешната стаечка. Света е свети. Църквата цялата, ако влезе там. Трябва да ви кажа, че никой от вас не иска да излезе. Няма тук понеделник, четвъртък, че ще кажеш, ама не може децата, ман сме фанали вълната, дай във вторник, дай във среда, дай така, така. И знаете ли, тогава ще някой може да каже много, да каже, ами си брат, погледни статистиката. Запалване, така, и за на всичко. Видя мен, че светиля. Аз не искам да светиля. Давид е постъпил много мъдро. Направо стратегически мъдро, да ви кажа. Назначава той постоянно хваление, 24 часа хваление, поклонение, хвала към Бога в Божия дом. Ади бъде съби с Давид. Събиш много друг път. Али кой да се среща? Той е свалил небето в Ерусалим. Ади бъде съби с него. Той даже няма нужда да се би. Той бе, Бог ще ги трепи още, само да решат, че ги. Разбирате ли? Дето има написан Бог за нас воюва. Добре, Бог да ви благослови. Простете ми, че бях малко по-дълъг като. Но и сте пълни с прошка, понеже много обичате и сте пълни с любов. Знам, ще простите. Така, свидетелство е нужда.